Мандра Могила се намира в Годеч на 50 на километра от София. Много хора от столицата и региона се отбиват тук само за да си напазаруват традиционни млечни продукти, произведени без химически подобрители. Освен класическите продукти от краве и овче мляко, в мандрата се произвежда кашкавал с маслини, с босилек и с чили, пушен кашкавал, различни видове топено сирене. Собственикът на марката Младен Симов е технолог по образование и работи в бранша от 1970 година. От тогава насам той следва философията на качественото производство и основния принцип, че с храната шега не бива. Затова е останал твърд противник на практиката в млечните продукти да се влагат сухи млека, палмови масла, консерванти и подобрители. Основен фактор за вкуса и качеството на сиренето и кашкавала е млякото, което е вложено в тях. Продуктите на Могила се правят от мляко, добито в околностите на Годеч, екологично чист район, разположен на над 850 метра над морска височина.